Твой ден се завръща след рекламите. Продължаваме политическия разговор. На гости в студиото са доцент Георги Лозанов. Здравейте. Здравейте. И Бойко Станкушев. Здравейте. Здравейте. Благодаря за поканата. Дайте да почнем от там. Едно ново изследване на Тренд показва, че повече от половината, близо 52% от българите са на мнение, че не са необходими парламентарни предсрочни избори. Една четвърт смятат, че са необходими. Това означава ли, господин Станкушев, че сглобката е правилно решение? Ами да, означава, че за сега работи, защото от официални социологически изследвания като това се вижда, че има известен спад на напрежението. Това се вижда и без социология да се прави от просто нагласите на по-активните хора в социалните мрежи, тези, които имат достъп до медиите, нали, като нас. Очевидно, че първоначалното стъписване, че това нещо, което мнозина побързаха да обявят като безпринципно, работи по някакъв начин. Бавничко работи, но някъде мисля, че в изследването пише, че към 3% е намаляло напрежението. Така че аз не би го нарекал сглобка. Това е политика. Значи в политиката, политиката е изкуство на възможното. Аз бих задал по-големия въпрос. Ако се пусне едно социологическо изследване да питат българския народ, трябва ли да има правителство или не трябва да има правителство, ми почти всички ще кажат да, трябва да има правителство. При подвъпрос, то добре ли да бъде пак служебно или не, голяма част от хората, 2/3 ще кажат, че не, не е хубаво да бъде служебно правителство. Така че това са възможностите в момента. Света познава какви ли не коалиции, сглобки или псевдокоалиции и така по-добро от това не е измислено в демократичните страни. Господин да Лозанов, се преговаря, да се договаря, естествено, че и зад кулисно. Нали, глупак е, който мисли, че всичко, което политиците говорят помежду си, е сложено отгоре на масата и в реално време се излъчва. Така е. Този въпрос, за който Бойко казва, той беше задаван въпрос, само че още преди да има правителство и тогава имаше категорично очакване от страна на българското общество да той парламент най-после да излъчи правителство. Нещо повече, счита се, че всеки парламент, който не е излъчил правителство, това е провал на политиците. Защото работата на парламента, първата му работа е да може да излъчи правителство. Това значи, че си е свършил работата, така че очакването да има правителство и след като има правителство, това да бъде оценено от повечето хора е съвсем логично. Още повече тук ние говорим за логиката на тези два политически субекта, основни да се съберат за собствените им основания. Само че има едно голямо външно основание. След войната, фактически разделението в българското общество вече престана да бъде в такава степен ГЕРБ от една страна и ППДБ от друга, или партиите на статуквото и партиите на промяната и така. И стана едно евроатлантическо мнозинство срещу едно друго политическо обединение по интереси и по идеи, задочно, което включва президента, Възраждане и БСП. Фактически сега реално основната ос на конфликта е този. И аз чета тия колко процента казах. 52 са на мнение, че не са необходими. А колко са на мнение, че... Докато една четвърт смята, т.е. 25%. Да. Значи това в момента е делението евроатлантици срещу пропутиновата хората на гласи в обществото. Външната заплаха се явява някаква форма на лепило за... Заплахата обаче не е външна. Тук даже не става дума за външна заплаха, а става дума за промяна на собствения ни курс. Ма това възможно ли е наистина или просто го говорим да е възможно? Като някакво плашене тези на гарата? Тези 25%... Изборите, последните, чакайте малко, последните всичките избори показват общо силно евроатлантическо. Да, обаче виждате какво става от тази задочна, така да кажем, задочно обединение. То е много активно. Вижте какво говори президент. Едно след друго прави изказване. Той става все по-твърд. Вижте какво правят от Възраждане.
Те искат да вдигнат, така да се каже, на крак цялото общество. И това няма съмнение, заедно като прибавим и руската пропаганда, която върви в България, продължава да върви доста необезпокоявана, преди всичко в социалните мрежи, разбира се, и в интернет, и започва промиване на мозъци. И ако промият мозъците на още толкова от тия 25% до следващите избори, като нищо ще имаме едно лоялно към Путина, не към нашите евроатлантически партньори и правителство. Което няма да се случи обаче. И добре, ще ви кажа защо. Дай, дай Боже. Не. Не казвам, че няма опасност. Нали? Както каза доцент Лозанов, има много причини да се притесняваме. Но има два параметъра, които всъщност, ако ги анализираме внимателно, приемаме, че нали, изследването на тренд казва истината. И сигурно е така. Ние имаме много ниска избирателна активност все още. Ако се повиши, няма да е също. Второ, имаме, доколкото си спомням, 22%, които казват, че ще вземат решение за кого да гласуват последните два дена. Деня за размисъл и деня за гласуване. Имаме увеличаващ се процент, около 6 и нещо 7, които казват, че за никой от посочените няма да гласуват. Тоест, възможни са флуктуации, от които най-опасното, както каза доцент Лозанов, е колко е периферията на възраждане и на такива присъдружни и какво до тогава ще успее да изфабрикува, за да плаши българския народ Румен Радев допълнително. Това са параметрите, които трябва да се наблюдават. Се върнем към възраждане. При по-висока избирателна активност и при по-активни хора взели решение за кого ще гласуват не в последните 48 часа, картината много се промени. Разбира се, ще има предизборни кампании, компромати и така нататък, но това винаги го е имало. Колко е важно за обществото да имаме една официална коалиция или или да вървим по начина, по който в момента? Ще си поясня въпроса. Аз лично имам познати, които се дразнят на факта, че ни хора излизат и казват, това не е коалиция, ние нямаме нищо общо с ГЕРБ СДС, нямаме общо с ДПС, пък сме в стаята на Делян Пеевски всяка седмица. Така. Това не влияе ли обратно на хората, които по принцип са с евроатлантическа ориентация, да не гласуват на следващите избори, на фона на все по-увеличаваща се подкрепа за, как да кажем, прокремлски партии? Във всички случаи това е тежък имиджов удар, който приеха и двете страни, но той пада основно върху ПП и ДБ, тъй като е известно, че те дълго време бяха построили своята политическа идеология основно върху промяната на модела на управление, наложен от ГЕРБ, в по-близко или по-далечно партньорство с ДПС. И сега изведнъж те се оказват в някакъв тип взаимодействие и заедно упражняват власт, заедно с всички, с тези, с които се ги критикуват. Но аз пак казвам, света стана друг след като започна войната. Това беше осна деление, което беше твърде преди войната. И там, това тогава наистина беше най-голямото противоречие. До такава степен, че десни хора гласуваха доста масово за Румен Радев. Абсолютно. Това беше поразително тогава за мен още, защото беше ясно какъв човек има на среща. Но колко беше силно тогава противоречието на ПП и на партиите на промяна, да кажем така, с ГЕРБ и със сония модел на управление, че да могат да търсят съюзник дори в Румен Радев. След войната обаче, това вече не може да бъде, същото. Няма ли граница някъде, което да сложим? Вижте сега какво се случва вчера. Казваме, че ДПС са нужни на парламента за евентуална конституционна промяна. Да. Само, че вчера разбираме ония ден, че Христо Иванов, Кирил Петков са били в стаята на Бойко Борисов, заедно с Делян Певски, за да обсъждат бъдещето на пристанището в Росенец. Какво общо има това с конституционната реформа? ДПС част ли от управлението в момента фактически? Ами, има много голямо значение, защото всеки анализатор, икономист, колега журналист, които се занимават с тази проблематика, знаят, че десетилетия беше източвана българската държава от Лукойл. Това не може до безкрайност да продължава. Ама защо сте ДПС в тази ситуация? За да събереш гласове. ГЕРБ и продължава промяната в Демократична България имат над 120 сега, едно е да правиш нещо като коалиция или нещо като сглобка, или няма значение как се казва. Нали, това е политиката. Просто то е задължително да има комуникация, диалог. Естествено, че има и пазарлъци. Друго е да се прегърнеш и да си легнеш с тях под одеялото и да правите любов. Това са две различни неща.
Аз пак казвам, големия въпрос е, ако се пусне такава социология с въпроса кое е по-добре, да има или да няма правителство, ще видите какъв ще е отговор. И там вече и много леви, и центристи от почти целия спектър без възраждане, и то твърдите хардлайнери във възраждане, всички ще говорят, да, трябва да има, нормално, редовно правителство. Да, ще се правят компромиси, ППДБ ще понесат малко по-големи поражения, вследствие на това нещо, ако така продължава, но това е цената на нещата. А вие забелязвате ли електората на ГЕРБ, че е разделен абсолютно на две според изследването на Тренд? Половината одобряват, другата половина одобряват. Да, това значи това? Електорат, това никога не се мести. Това е принципен въпрос. Това значи ли, че има два герба в момента? Според мен на там отиват нещата. И си представете какви са тези хора. Едните са, които следят новини, мислят и казват, бе, няма как. Другите, които казват, не, ние трябва да се запазим чисти. Те са спекуланти, те са, както ги нарече Бойко Борисов, млади, правят грешки. Нали, това са два герба в момента. Динамиката в ГЕРБ е много интересна. Има ли граница на компромис? Вижте сега, успехът в политиката има такава формула. Репутацията по властта. И ако ти цяло заложиш само на репутацията и се откажеш от властта, да, ти самия си един много добър музеен политически експонат, който може да бъдеш разглеждан, да даваш за пример, но да свършиш нещо ефективно, няма да можеш. И обратно сега, ако заради властта изцяло жертваш репутацията, също няма да можеш. Защото все пак политиката изисква доверие, подкрепа, ти почваш репутационно, когато паднеш, да я губиш. ПП и ДБ са в много трудна ситуация тук. Играят на този, на тази средата на везната, за да могат да върнат нататък. Защото извън големия въпрос, за който станах дума след войната, геополитическата ни ориентация, която повече или по-малко трябва да бъде пазена. Ние се върнахме към това един абсолютно решен въпрос да го пререшаваме сега наново. И е много важно да го пререшим отново в полза на тази интеграция, на евроатлантическа, да не влизам ясно защо. Вторият въпрос, разбира се, голям за България, е въпросът с борбата с корупцията. Ясно беше, че след толкова избори, в които партиите на промяната не успяха да получат мнозинство. Ясно е, че по този въпрос фактически те нямат мандат сами да го решат проблема. И става така, че трябва да го решат заедно с тези, които повече или по-малко подозират в някакъв тип корупционни зависимости. Това вече прави играта сложна и в някакъв смисъл водата става мътна. И в тая мътна вода, например, ДПС много ловко се прилепват, така да се каже, и отиват към добрите, и Делян Пеевски започва повече или по-малко да става борец срещу Делян Пеевски. Точно така. Ама в тази ситуация, колкото и да е сложно, трябва действително да може да се направи реформа, която да започне да решава корупционния въпрос на България. И аз имам в това отношение ясен възглед. До сега ние решавахме корупционния въпрос отзад напред. Първо да накарежем корумпираните до тук и след това вече няма да има корупция. И ясно е, че трябва да се реши обратно. Първо сега да няма корупция. Сега. В този момент да няма корупция, включително и сред тези, които трябва да наказват корумпираните, защото иначе не е възможно да ги накажат. И после вече, евентуално, да говорим за възмезди. Добре, накрая. Финални думи от двамата. Политическата ситуация през лятото и какво да очакваме от септември натам. Очаквате ли да има все пак официална коалиция? Очаквате ли правителството да издържи поне тези първи 9 месеца? Понеже конкретният повод е социологическото изследване на Тренд, то от това се вижда, че да. Значи тази разлика 52%, че са да има и да не се пипа нищо, да не се правят избори, това показва. Защото на среща имаме два пъти по-малко, даже повече от два пъти по-малко. Да, само за въпроса за Росенец. Аз не се очудвам, познавайки доста добре процесите вътре и в ДПС, че това става, защото никой не може да се сети, сега сме в ефир, ДПС да е вземало, независимо от това какво е ДПС, да е вземало позиция различна от евроатлантическата през
цялата си история. Нали, казвам нещо, което е забранено, но господин Доган беше от инициаторите за създаване на Атлантическия клуб в България, на който и аз съм съосновател. И от тогава тая линия не е мръднала. И в хипотезата Лукойл, Росенец, в условия на война, прекъсва спирането, нали, на тая дейност на Лукойл, прекъсва хранителната верига, която обслужва руските финансови и олигархични интереси. Не виждам нищо чудно и нищо странно в цялата тази. Доцент, вземат последни финални думи. Смятам, че ще се задържи това обединение и коалиция, както искате да го речете. Чак до коалиция едва ли толкова ще се формализира, но това обединение, защото те нямат вече избор. А от тук така, ако това се разпадне и отидат на избори, и двете страни ще загубят много в тези избори. И два бонуса очаквам да излезат от някои от ръкавите на политиката. Първо, аз съм почти сигурен, че края на годината ще паднат ограниченията и ще влезем в Шенген за специално летищата, а пък след нова година и сухопътната граница. Тоест, това ще е един плюс, който ще доведе до ново успокоение и, така да се каже, допълнителна подкрепа на тази форма на управление. Ако влезем в Шенген и запушат сега корупционните дупки, какво повече да искам? Нищо не искаме, дано да се получи така. Благодаря ви на двамата. Бойко Станкушев и доцент Георги Лозанов. Благодаря. Сега,